Защото Добър вечер, вие сте с прогнозата за времето за 14 декември понеделник. Както виждате, в почти цялата страна времето ще е слънчево, освен в източната и североизточната част на страната, където ще има лека облачност. Най-ниската температура ще е в Пазарджик, както и най-високата. Скоростта на вятъра ще е 2 метра в секунда. Вероятността за валежи е 2%. Облачността ще бъде 5%. И сега за прогнозата за времето за 15 декември вторник. Както виждате, в страната времето ще е облачно, освен в западната и югозападната част на страната. Най-ниската температура ще е в Смолян, а най-високата в Бургас с вероятност за валежи 3% и скорост на вятъра 1,9 метра в секунда. Прогнозата за времето за 16 декември сряда, както виждате, е лоша. Облачността е 93%, а вероятността за валежи е 22%. Най-ниската температура е в Смолян, а най-високите са във Варна и Бургас, а скоростта на вятъра е на 0,4 метра в секунда. Прогнозата за времето за 17 декември четвъртък е приблизително хубава. Най-ниската температура е в Смолян минус 5 градуса, а най-високата в Бургас във Варна. Средната температура е 5 градуса, а вероятността за валежи 30%. 18 декември петък, времето ще е слънчево почти в цялата страна. Най-ниската температура ще е отново в Смолян и най-високата във Варна и Бургас. Средната температура е 5,5 градуса. Вероятността за валеж 10%, скоростта на вятъра е 1,5 см в секунда, облачността 44%. 19 декември събота, времето ще е лошо. Най-ниската температура ще е в Смолян, а най-високата в Пазарджик. В северо-западните части на страната облачността няма да е толкова голяма, колкото в другите части, а вероятността за валежи ще е 13%, скоростта на вятъра 1,7 метра в секунда. 20 декември неделя, времето като за края на уикенда ще е приятно за разходка, с сравнително високи температури за сезона. Най-ниската температура ще е в Смолян, а най-високата във Видин. Вероятността за валеж ще е 11%, скоростта на вятъра на 1,4 метра в секунда. Времето за 14 декември понеделник в Европа ще е облачно. Най-ниската температура ще е в североизточните части на континента, а най-високата в столицата на Гърция Атина. Средната температура ще е 12 градуса, а влажността приблизително 30%. Времето за 15 декември вторник в континента отново ще е облачно. Най-студено ще е в северните части на континента, а най-топло ще е в столицата на Португалия Лисабон. Средната температура ще е 12 градуса, а вероятността за валежи 45%. Налягането ще е приблизително 1100 хектопаскала. Времето за 16 декември сряда ще е отново облачно. Най-студено ще е в северните части на континента, а най-топло ще е в Лисабон. Средната температура ще е 10 градуса, а вероятността за валежи 21%. Времето за 17 декември четвъртък ще е облачно. Най-студено ще е в североизточните части на континента минус 5 градуса, най-топло ще е в столицата на Португалия Лисабон 19 градуса. Средната температура ще е 14 градуса, а вероятността за валежи 20%. Скоростта на вятъра ще е 1,8 км в секунда. Налягането ще е приблизително 1087 хектопаскала. Времето за 18 декември петък ще е облачно. Най-студено ще е в североизточните части на континента, а най-топло ще е в Лисабон. Средната температура ще е 11 градуса, вероятността за валежи 21%.
Скоростта на вятъра ще е 1,7 метра в секунда. Времето за 20 декември в събота ще е облачно. Най-студено ще е в северо-западната част на континента, а най-топло ще е в столицата на Португалия, Лисабон, 19 градуса. Средната температура ще е 10 градуса, а облачността 21%. Скоростта на вятъра ще е 1,8 метра в секунда. И весели празници и чиста нова година!